да записвам и започваме и презентацията. Тоест аз, понеже не съм епидемиолог, искам най-вече в тази презентация да ви представя едни закономерности в нововъзникващите инфекциозни заболявания при хората. Не толкова да разглеждам единични случаи, ами да покажа какво се знае като тенденции, каква е по-голямата картина. И вие, ако искате нещо след това да дискутирате и да добавите, мисля, че ще е много, много полезно. Искам да започна с... Ако работи... Чудесно. Позната ли ви е тази картинка? Кой че е Алиса в страната на чудесата? Това е червената кралица и всъщност има една закономерност в еволюционната биология, която се е кръстили точно така. Хипотезата на червената кралица. Откъде идва това? Ами, защото тази кралица бяга колкото сили има, все по-бързо и все по-бързо. И това обаче само за да стои на същото място. И същото нещо се случва в еволюцията, най-вече в състезанието хищник жертва или паразит гостоприемник. Тоест, ние имаме една постоянна адаптация от двете страни, постоянни подобрения и еволюционно развитие, но в същото време баланса между двете не се променя. Или ако се промени, то ние не го виждаме, защото това значи, че единия вид изчезва и вече го няма. Тоест, нововъзникващи инфекциозни заболявания, както при хората, така и при дивите животни, въобще в природата, винаги имало и винаги ще има. Само по себе си това, че едно заболяване е възникнало, не значи, че съществува световна конспирация, че някой прави вируси в лаборатории, или че света е тръгнал към своя край. Това е нещо, което по принцип се случва нормално. Това, което е по-различно в днешно време, е по-лесното разпространение на едни такива заболявания. И това е свързано в последните десетилетия с огромното нарастване на човешката популация, на гъстотата на населението, струпването на много хора в градовете, ние унищожаването на природни местообитания за да разширяваме ние териториите, които и ние използваме. И пътуванията. Значи, друг биологичен вид, общо взето, не се придвижва толкова из цялата планета, колкото нашия вид. Тоест, едни такива прехвърляния на заболявания от животни върху хора, които са си оставали преди локални, в днешно време не могат да си останат локални. И всъщност много изследвания, дори математически моделират икономическия просперитет на човечеството спрямо броя на инвазивните видове, като патогените, които ние разнасяме до някъде, биха могли също да се класифицират като инвазивни видове. За небилостите това са видове, които са преместени там, където не има място. И те в някои случаи просто си живеят на новото място и това няма, не води до никакъв проблем. В други случаи това може да доведе до проблем. И в днешно време глобализацията води до огромен, много, много рязко нараства броя на инвазивните видове. Ето ви... Тук една графика, тя от същата статия, чието заглавие ви дадох по-рано, тя е достатъчно красноречива. И дори когато се направи такава корекция, защото ние в днешно време имаме просто повече проучвания и повече обръщаме внимание, отново броя нараства на видовете, които ние пренасяме. И тук са показани
животни и растения, но същото се отнася и за микроорганизмите. Да, даже има цял един нов термин, измислен с тази цел. То се нарича патогенно замърсяване. Това означава, когато хората в повечето случаи, без да искат, пренасят потенциални патогени от едно място на друго. И всъщност това е една от най-големите заплахи за биологичното разнообразие в днешно време, заедно с унищожаването на хабитата. Така, и аз ви разказах вече в предните презентации за най-емблематичните примери за такива заболявания в дивата природа, чийто причинител е бил разнесен от хора. Това е болестта на белия нос, както казах, местна за Европа и за Азия, обаче пренесена в Северна Америка, където предизвиква масова смъртност. Абсолютно е възможно пещерняците, както виждате, имат доста капо своето облекло, ако не спазват добра хигиена, те да я пренасят от едно място на друго, или пък дори туристи, които са посещили посетили туристическа пещера. Друго заболяване, за което ви разказах, това е хитридиомикозата. То е уникално с това, че засяга огромен брой видове. Над 600 вида земноводни са засегнати от един и същ патоген. Отново бъбично заболяване. И то отново, пак същия принцип, гъбичката, тя се нарича Batrachochytrium dendrobatidis, в Корея е местна, там си е живяла без да причинява масова смъртност, но покрай Корейската война, след това покрай търговията с диви животни и изобщо нарастващото движение на хора. Тя се разнася по целия свят, където си намира нови гостоприемници, част от които са много податливи на нея. Един от начините, той е много любопитен, заради която бива разнесена хитридиомикозата, е това, че африканската многост жаба е била ползвана като теста племен. И тя може да е носител на хитридиомикоза, без да е сериозно болна. Така хората, без да искат, я разпространяват по целия свят, пренасят и жаби. Друг аспект на патогенното замърсяване, то може да е свързан с това, че ние пренасяме векторите на това заболяване. Така е с птичата малария, тя се среща на много континенти. В повечето случаи птиците боледуват, но не фатално. Но на Хаваите заболяването протича много по-тежко и с фатален изход. Това е една много сериозна заплаха за местните птици, които и без това са подложени на много голям натиск заради всякакви други инвазивни видове. Защо те умират? Ами защото на Хаваите просто нямало комари. Те са пренесени чак около 19 век заедно с китоловните кораби. И заедно с комарите пристига маларията, към която местния животински свят няма имунитет. И ето ви тази статия, която ви кажа, една от многото статии, която моделира икономическото развитие спрямо броя на инвазивни видове. Показва един много, много добър показател. Тоест, ние ако свържем брутния вътрешен продукт на държавите, ние можем да предскажем тенденцията в броя на инвазивните видове. Едно много интересно нещо, което тази статия казва, аз съм го сложила тук, че всъщност това, което ние в днешно време наблюдаваме като най-проблематични инвазии, т.е. чужди видове, които представляват заплаха или за биоразнообразието, или за човешкото здраве, или двете, те по-добре корелират, по-добре са свързани с социално-икономическата активност от преди 100 години, отколкото сега. Това казва тази статия, което означава, че
ние много по-късно виждаме мащаба, осъзнаваме целите последствия на това размесване на биологични видове, случващо се в момента. Което означава, че ние от това, което правим днес, те първо ще има да си търпим последствията. За това в началото казах, че както е възможно коронавируса от хора да заразява животни, така е възможно просто той да си е присъствал много, много отдавна наоколо и поради някаква причина, която те първа предстои да бъде изяснена, той е прескочил върху хората точно сега. За много заболявания, които са ни пък известни вече отдавна при хората, сега разбираме, че те са прескочили от животни някога много отдавна. И такъв е случая с маларията. Всъщност, в тази статия екипа от учени решава да направи филогенетично дърво на маларията при шимпанзета и при хора, на нейния причинител, малариния плазмоди. И то показва, че човешки малариен плазмоди. Ето го тук, ето е една малка част от цялото тук родословно дърво при другите примати. Което означава, че това е зеленото, човешкото произхожда от синьото, което е маймунско. И това е възможно, ако открием за много заболявания, които ние си сега възприемаме от край време като човешки. Сега, разбира се, всички най-много се интересуват от не толкова от старите в момента заболявания, колкото от новите. SARS всъщност е остър респираторен синдром. Той също се причинява от коронавирус, каквато епидемия преживявана в момента. Това е една от първите така добре документи. Масови епидемии, зоонозни, където общо взето са изяснени пътищата, по които се е прехвърлила тя от животинското царство към хора. Има доста различни изследвания. Едни от тях казват, че става директно прехвърлен от прилеп от групата на подковоносите. Други казват, че цялото нещо минава през междинен гостоприемник. След това животно, то се казва цивета. И е много, много популярно в тези азиатските пазари, хората го ядат. Т.е. ако отидете в ресторант в Китай, може да си поръчате ястия от такова животно. И всъщност, когато избухва епидемията от SARS, те откриват коронавируси в страшно голям брой такива цивети от животинските пазари. И съответно хората решават, добре, трябва да убием циветите, за да не разпространява това заболяване. И речено сторено, правят го това нещо. След това обаче други хора решават да изследват дали същите вируси, които са много подобни на SARS, съществуват в дивата природа, в същите видове животни. Цивети и установяват, че всъщност те се срещат доста, доста рядко, което прави по-малко вероятно животното да е естествен резервуар на болестта. И всъщност по-късно изследване установява едни още по-подобни на човешкия SARS вируси, които се срещат в подковоноси прилепи могат да бъдат съвместими с същия рецептор, който е необходим на вируса да навлезе в човешките клетки. Всъщност, това е основната бариера, която е
необходима за един вирус да преодолее, за да може да прескочи от един вид в друг. Тези клетъчни рецептори, които позволяват на вируса да навлезе в клетката. Така че в момента по-скоро е прието, че е директен контакт от прилепи с хора, а пък с циветите е ставало едно допълнително размножаване на вируса. Той може да се прехвърля и от цивети на хора, и от хора на цивети. И си е ставал един такъв обмен. Тоест, много е, аз за това го разказвам, много е трудно ние да разберем абсолютно точния механизъм. Ние те първа изобщо осъзнаваме колко много имаме да научаваме за тези заболявания. Друго нещо е с близкоизточния респираторен синдром. Той, когато за първи път се появява, хората веднага казват, ама те трябва да са прилепите, нали, вече при тях са открити толкова много коронавируси. Започват да тестват прилепи. Дълго време не намират нищо, пък и като цяло в събитата Радия, където е пълното огнище на заболяването. Тогава е доста трудно да намериш прилепи, защото е пустиня. Те решават също така да тестват и домашните животни, защото просто няма достатъчно чест контакт между прилепите и хората. И в крайна сметка, тествайки домашните животни, намират вируса при камили. Много е интересно. Аз вчера се зачетох върху така цялата детективска история на това заболяване. За първи път го намират в камилите на Канарските острови. На Канарските острови няма тогава случай на мерси изобщо, но се оказва, че камилите са в преобладаващата си част носители на мерс вируса. И след това се оказва, че по-голямата част изобщо от тестваните камили в различни части на света са носители на мерс. И не е ясно обаче как става заразяването. Възможно е, примерно, чрез камилско мляко, което там хората пият сурово. Вирус е установяван там. Обаче интересен въпрос е как така вируса присъства в камилите в най-различни държави, дори които нямат връзка помежду си, а изведнъж е станало такова прехвърляне с човек. Какво се е случило? На това още няма точен отговор. Иначе откриват, разбира се, вируса и при прилепи, даже при повече от един вид, но не е ясно отново как точно се е случило това междувидово прескачане. И всъщност покрай всичките тези случаи, хората вече, изследователските екипи започват да обмислят идеята, добре, не е ли всъщност по-добре ние вместо да чакаме да избухне човешка епидемия с животински произход, просто да започнем едни проекти, в които да изследваме вирусното разнообразие на всички бозайници на света. И даже има и изчисления, около 320 000 вируса, различни вида, се очакват да присъстват общо в всички видове бозайници по света. И това, както кажа, 300 000 звучи много, но
всъщност с съвременните технологии е възможно. За около, може би, 2 десетилетия, поне така казват авторите на проекта, да бъде изследвано. И всъщност паричната стойност на едно такова изследване, тя е от порядъка на милиарди, но всъщност е доста по-ниска от това колко струват големите епидемии. Тоест, една концепция, която си струва да се обмисли и да се работи върху нея, особено като се погледнат тенденциите в честотата на заболяванията в човешките популации. Аз ето тази статия много, много препоръчвам. Тя е едно обобщение всъщност, но данни събрани от 1940 година до 2004 година, и хората се хващат, намират всички литературни данни за всички нововъзникнали инфекциозни заболявания в човешката популация. И се опитва да отговорят на въпроса защо те стават повече. Ето ви как изглеждат графиките. 335 нововъзникнали, тук съм го съкратила като НИС, имам предвид нововъзникнали инфекциозни заболявания, са документирани от 1940 до 2004. Тоест, COVID-19 няма да не е нито първото такова, нито последното. Ако беше световна конспирация, света доста пъти вече щеше да е свършил подлиянието на тази световна конспирация. И вижте си, имаме една много, много стабилна възходяща тенденция. Тук са ви на тези графики, нали, като височината на правоъгълниците, тя оказва броя на новите заболявания. Ето тази графика, те са разпределени според причинители. Най-много са тези, които са бактерии, рикетци. Също така нараства броя на гъбните заболявания, гъбичните заболявания. Ето ви ги. И тези, които се причиняват от вируси или приони. Този пик е интересен, който се наблюдава около 1980 година. Той е свързан с СПИН. Защото първо, че сама по себе си епидемията от СПИН достига гигантски мащаби. Второ, че тя, тъй като е свързан с имунна недостатъчност, това създава едни податливи човешки популации на други заболявания. Тоест, тук помага да се изпълни това условие на нов податлив гостоприем. И за това имаме този пик. Но и с и без него тенденцията е ясна, тя върви нагоре. И особено, що се отнася до тези заболявания, зоонозите, малко повече от 60%, казват авторите, че са изследвани. Техния дял винаги си бил всъщност голям. Но да, общо взето всичко нараства. Това, така може да се обобщят тези графики. Ето ви ги тук сега. Това са същите графики, само че са ги отсветили различно. Спрямо други характеристики. Виждаме, че нараства броя на устойчивите към лекарствата, но антибиотици патогени, заради по-честата употреба на антибиотици. Нараства и броя на заболяванията, които са с някакъв векторен преносител. Тоест, както е случая с маларията, която се пренася от комари, например.
Това защо се случва? Защото с климатичните промени се променят границите на местообитанията на видове. Тоест, те се разселват на места, където преди е нямало благоприятни условия за тяхното оцеляване. И всъщност ето тук в този период след 1990 има доста голям брой такива екстремни метеорологични събития, доста големи промени във времето, в климата, и това веднага е свързано с такъв скок на заболявания, пренасени от някакви вектори. Много интересно да видим ето на тази карта къде са най-горещите места за нововъзникнали инфекциозни заболявания. Ние сега всички обвиняваме Китай и техните пазари за диви животни. Казваме колко са лоши китайците. И в действителност ние в тези райони имаме голяма честота на нови заболявания, особено от зоонози. Обаче вижте къде е най-голямата честота. Всъщност Европа и Северна Америка. Защо? Заради прекомерната употреба на антибиотици. Които те попадат и в околната среда, те много често не се разграждат. И всъщност ние си имаме вече в самата околна среда свободно живеещи бактерии, които са резистентни. Тоест в развитите страни устойчивите щамове, микроорганизми са най-основната причина за появата на нови заболявания. Тоест, проблема е един доста по-комплексен и би било много елементарно и глупаво ние да кажем, добре, ето тези държави са виновни, защото те правят различно от нас. Истината е, че във всички държави си има проблеми, просто те са от различно естество. Ето ви тук още една карта да се ориентирате. Тук са пак от същата статия и са в червено са съответени най-рисковите за заболявания. Мисля, къде е най-голям риска от това да имаме нови такива заболявания. На картинка това виждате най-много зоонози. Разбира се, че червено имаме на местата с най-голямо биоразнообразие. Това е съвсем елементарна връзка. Колкото повече различни видове животни имаме, толкова по-вероятно човек да има контакт с тях. Още повече, че в тези държави в момента тече и една страшно бурна индустриализация, която в Европа вече се случва преди. И хората навлизат много, много рязко и много агресивно в хабитатите на дивите животни, при което контакта зачестява. Освен това, самите животни, загубвайки естествените си местообитания, те търсят храна и послон в човешките поселища. Докато ако имаме едно запазено природно местообитание, да речем гора, животните биха предпочели да си стоят там. Тук имаме на втората картинка са зоонозните причинители, които са от домашни животни, не от диви. И отново имаме тези райони с много голяма гъстота на човешкото население и много често нали, така са организирани фермите на хората, че те живеят в много близък контакт с домашните си животни. А пък и самите
диви, самите домашни животни, доста често биха могли да контактуват с дивите животни. Например, едно нещо, как може да се разпространи зараза от плодояден прилеп на домашно животно. Ами плодоядните прилепи много често си дъвкат плодовете, след което изплюват част от тях. И този полуздъвкан плод, който целият покрит с слюнка на прилеп, може да бъде изяден от домашните животни. И така те да станат нов резервуар и гостоприемник на това заболяване. Но вижте, между другото, в Европа също си има черве. Ето на картинка С, това ви е антибиотичната резистентност. Най-много имаме в Европа. Очевидно Германия и Англия използват доста антибиотики. Вече на последната карта, това са такива заболявания, както маларията, които се пренасят от някакви вектори. Виждаме, че тропическите региони са най-рисковите за подобни заболявания. И аз искам да завърши това, искам да ми е основното послание в тази презентация, че проблемът не е единичен. Това е което най-вече исках да ви покажа. И колкото нарастват нововъзникналите инфекциозни заболявания при хората, толкова те нарастват и в дивата природа. И затова този подход на превенцията и на изследването на микроорганизмовото разнообразие, включително на бактерии, вируси и прочее в дивата природа, той би бил единствения удачен подход в дългосрочен план, защото ние глобализацията няма да можем да я спрем. Това си е както еволюцията, това си е еволюция на обществото. Един необратим процес. Тоест ние трябва да помислим за някакво друго решение и да прекъсваме тотално контакта на хората с дивата природа и да се затваряме вкъщи. Разбира се, когато ситуацията наистина стане много тежка, това е необходимо, но това не може да ни бъде едно дългосрочно решение. Тоест, ние много цялостно трябва да работим по начина, по който се отнасяме с дивата природа и начина, по който съчетаваме нашето икономическо развитие с опазването на биоразнообразие. И аз много силно се надявам сред нали, цялата тази световна криза, хората добре да го осъзнаят, т.е. да осъзнаят, че ние не толкова трябва да се страхуваме от дивите животни и това, което те могат да ни причинят, а ние да помислим какво можем да променим в нашето поведение, така че контакта ни с дивата природа да ни носи удовлетворение, а не да бъде заплаха. Ето тук съм ви дала още малко източници с научно-популярни четива, т.е. дори тези от вас, които не са биолози слушатели, ще им бъде интересно да го прочета. Двата линка към National Geographic, това са за SARS и MERS, проследено тяхното възникване и разпространение. Първия линк към Eco Health Alliance са точно тези хора, за които ви споменах по-рано, които поддържат идеята, че ние трябва да изследваме патогенното разнообразие предварително в дивата природа. И тяхната идея намира все повече и повече поддръжници. И също така много ви препоръчвам, освен да четете за коронавирус новините, малко да понаучите, например, консервационна биология.
Защото това е много здравето на природата е абсолютно пряко свързано с човешкото здраве, включително и в възникването на заболявания. И също така, дори едно заболяване в дивата природа, дори когато то нас не може да ни зарази, а просто влошаването на качеството на екосистемите по всякакъв начин непряко влошава нашето здраве. Тоест, ние вече нямаме достъп до чист въздух, до чиста вода, до контрол на вредители и всички тези неща, които в един дългосрочен план много по-лошо биха се отразили на нашето здраве от колкото едно заболяване, което някакво време ще има пик и след това ще премине. Докато ние ако позволим унищожаване на природните местообитания, това за няколко месеца или няколко години няма да можем да го излечим. Това е от мен за днес. Много ви благодаря за вниманието. Ако имате въпроси или ако искате нещо да добавите към дискусията, чувствайте се поканени да го направите. Я да видим сега да ви анмютна. Достатъчно сте малко, така че някой, ако иска директно може да или да се изкаже. Има ли такива? Влади, ти какво мислиш? Ами аз мисля, че презентацията беше супер и начинът по който завърши е доста добър и полезен. Тези източници е добре да стигнат до повече хора, да ги прочитат и да се запознаят с основните проблеми. Да, на мен точно това ми беше идеята, защото и най-вече да дам различната гледна точка, защото в момента има страшно много статии, научни и научно-популярни за корона вирусите и хората, доколкото забелязвам, четат, което е много хубаво, но да, аз искам посланието да не забравят и другата гледна точка и цялостната картина. Ами, мисля, че си абсолютно права, защото сега тази пандемия, тя ще мине, но е един вид като тест, как ще се справяме в бъдеще като цивилизация с тези проблеми. Да. Това е едно. Трябва да направим презентация на тази тема. Доста. Или... Да. Може ли да ги пуснеш линковете в чата, защото хората от презентацията не могат да ги кликнат и не могат да си ги вземат? Поне присъстващите, като ги получат в чата, могат да си ги копират и направо да си ги ползват директно. А като направим анонс за презентацията, че е публикувана, ще ги сложа отделно, нали, в анонса, за да могат да ги ползват пък хората, които четат. До обед. Нали, така ще е по-удобно. Добре. Слагам ги сега.